2 магически чифта пижамки. Вземи, отвори го. Аз през това време ще прочета как се прави. Слагаме го в водичка за малко. Хайде, пускай ги. Супер. Не знам колко време трябва да чакаме. О, пари водата. На овце и на прасенца. Хайде един по един и ги закачай тук в теб. Вземи и ги закачай. Вземи ги и ги закачай тук. Айде, слагай тук отзад. Тук отзад я. Браво. Готови сме.